Какво направим? Апорт. Апорт. Браво, Матимич. Браво. Си го удара, бе. Браво, Матимич. Браво. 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 Вече умря. Взимай го. Ще го удари сега. Ще го ударим. Има ли сега камера? Няма изстрел. Ти за това не сте да го взеш. Апорта! Апорт! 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 Седни долу. Седни. Браво. Седни. Седни. Браво. Браво, Матимич. Браво. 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 Най-лошото, че за да снимам на фокус, трябва да се прицеля и аз в подпадък. Ага. Той може би кацна тук. Бавно казах. Бреда. Набара нещо там. Бавно казах. Спокойно. Спокойно, бреда. Тук някъде има. Дърдама! Бреда! Ево къде? Бе, ти изпукахте ми ушите тук. Там търси на къде. Тука! Видя ли къде бил? Кой гърме се? Да, ще и Тима и Петю. Кой го уби? Не знам. Трябва първа, който се продава. Дайте го намеря на камерата на репетиция, ще ви кажа кой го убил. Не ми се тази продава. След коя милисекунда падна, ще ви кажа. Малко по-напред. Петю, още малко напред. Вала ще е бърза напред. Натисете го малко, той да не прибягва. И то мина отзаде виждам. Дай, бреда! Тя ще го фане. Апорта! Апорт! Апорт! Виж къде кафнаха напред, момчета. Той падна ли? Падна. Браво. Търси. Търси. Бавно. Бавно казах. Как са някъде тук отзаде, Тим? Вероятно са прибягали тук. И там са каснали и сега тук напред. Бегат. Там да правят. Аре, ще взе. Идва да изравняваме строя. Сара. Айде, моето. Чакай. Чакай. От кучето не ми се гърня аз. Айде, бре. Търси! Търси апорта. Да, апорта. Браво, Матимич. Браво! Браво, Матимич. Браво! Браво! Седни. Седни, спокойно. Седни. Браво, миличка. Браво. Пусни. Браво, Матимич. Браво. Ево. Наташ. Дръж. Живо, че го даде. Дари го с приклада,